Здравейте, боксери, аз съм Creeper BG и това е Minecraft Single Survival епизод, мисля, че е 7. Както виждате, съм с различен текстчър пак, да, това е новия ми текстчър пак. Второ, имам 2 легла, диамантената кирка изхабена почти, направил съм с диамантена лопата и тя почти изхабена, имам нов чест, който е за растенията, там някакви такива, така ще го нарека. Събрал съм доста sugarcane, не от градинката и просто се разкарвах и така. Уит имам. След това нещата за къща. Така. Това тук е рандом честа, вижте колко дърт има. И най-якия чест. Останах един диамант и намерих още 9. Стараха 10 точно, аз правих една лопата, наместих. Намерих и още iron, gold и redstone и лапис. Тук бренч майнвах. Ако не вярвате, сега ще ви покажа. Да. Само се намаля нещо на... така не. Мапа се го правим. Така вече е по-добре. Да. Ето, там продължава доста бренчмайването. После там има пещера и така. Та не се отива, защото правя къщата си. Да. Взех си малко почивка, ако се чуете, затова не качах клипове. Да. Сега ще направя нов waypoint. Хубаво. Сега вземем къбъл. Само това нещо не сме направили. Може да чуете спейса, съжалявам. Но в клиповете се чувам доста тихичко. Така. Също така може да се абонирате за моя канал в YouTube. Да. Да, омага. Това е къщата, която е в дизайна на Evilside. Видях и от нея, много ми хареса. Това там не е точно по неговия стил или не можа да го направя точно. Почти това е едно и също. Просто много ми кефи къщата. Ще се пусна на шорт. Така. И в момента я довършвам. Тук ще го правя от Jungle Wooden Planks. Защото ми свърши обикновено това, пък и то малко разнообразие да има. Така. След това, тук трябва да има 2 дупки, така. Ще преработя и това. Надявам се това да ми стигне. Мишката нещо отказва. Със старата съм, ако се чуете. Това тук не му е мястото. Защо си направя къщата много яко, аз не мога да я направя същата. Много подобна, нали. Искам да е същата, но не мога. Не съм се загледал. Кога е? Хубаво. Сега мисля дали 100-ния клип да я покажа револвера и 9 мм, но взе, че няма да се получи. Не знам. Аз в момента имам 99 клипа, не мога да кача. Гледанията ми спаднаха доста. И дървото няма да ми стигне. Аз трябва... ето го. Другия стак. Ама гъве. Така.
И последното блокче. Така, слагаме торч тук. Доста светло. Тук. Тук. И тук. Така. Вече е светло. Не е светло. Тук ще сложа един торч на земята. Тук. И тук ще сложа. И тук, може би, да. Така. А после извън кадар там ще ги поправя торчовете. Сега, бага. Това трябва да е по-напред. Значи, да, той влиза. И тук, да. Тук може да... Не, чак се. Влиза и... Ей, тук, добре. Така, може би, да. Едно назад ще направя да ми... Омага бе. Така. Texture пака, омага ме кефи, доста. Забравяй как се казва, съжалявам. Така. Ама. Не. Тая страна. Така, тук съм. Съжалявам, ако сте чули нещо, но това беше малко на сестричка. Така. Сега тук трябва да има workbench. Съжалявам, ако гледаш и ако... Просто, ако не искаш да те копирам и да пише, аз нямам. Ще се променя къщата, но много ме кефи, сигурно е твой стил. Омага тая мишка. Хубаво. Сега вече тия са ми предостатъчно, да. Там е на дърво, но карай. Хубаво. Къща трябва да е по-голяма, но... Както и да е. Така. Сега да го измисля. Добре, 8 минути кога минаха. Сега малко ще поставя някои неща, като стъклото, саплинга, дърта, кабелстона, тия глупости. Така, всъщност ще взема малко дърво. И сега ще взема толкова sugarcane. Така, значи, как беше? Да. Ще направя ей така. И ей така. И ей така. Така. След това правим книги. Добре. 63. И вземаме от това дърво, защото имаме най-много от него. Обработваме го. Правим така. И ги вземем. Хоп. Така 20. Мисля, че ще не стигне.